а за България, за всички нас. Много от тези герои са безименни и до днес и ще останат такива. Но те и никога не са се стремели към лаври. Искат само истината да излезе наяве, да не се подменя и крие. Бих казал, че главното за един разузнавач е да бъде патриот. Да не казва никога тъй верно, когато трябва да каже съвсем не. Да има чувство за доблест и за достоинство, да отстоява вижданията си и разбиранията си, като изхожда от интереси на България. Главното качество на разузнавача, повтарям, е патриотизма, верността към родината и, разбира се, почтенността към самото разузнаване. Адекватните действия на войсковото разузнаване в взаимодействие с другите видове разузнаване не допуска изненадващи действия на въоръжените сили на съседните страни на наша територия и са с най-голям заслуга за запазването на мира в региона. Поклон, дълбок поклон пред всички офицери, сержанти, войници, които денонощно бяха на своя пост по водене на разузнаването за недопускане на внезапно нападение на територията на нашата страна. Поклон пред загиналите в мирно време офицери, сержанти и войници при изпълнението на техния служебен дълг. Поднасяме светя с поклон пред подвига и вдих. На птици и бури пригласяме, възпяваме ни с гордост този стих. Разузнавачите, разузнавачите, на фронта тих, герои са те. Инициативата на телевизия ЕСЕТ да създаде филм научно-популярен за военното разузнаване заслужава най-висока положителна оценка. Нашата общественост не е запозната с въпросите на военното разузнаване, което я прави податлива на всякакъв род манипулации. Войника, за да открие, за да унищожи целта, трябва първо да я види. Той води наблюдение, а наблюдението това е разузнаване. Войната е феномен, но и част от човешката цивилизация. По една формулировка на Карл фон Клаузевиц, войната е продължение на политиката с други средства, а политиката с времето се превръща в история. За зло или добро, войната е част от човешкото битие и история. На преден план винаги изпъква насилието, жертвите, следствие от войната. И това е вярно.
Според изследователи, за последните 5000 години човечеството е водило 14 500 войни, в които са загинали над 4 милиарда души. Но войната има и други измерения, които често остават скрити, тъй като за тях е трудно и дори според някои неприлично да се говори на фона на жертвите и насилието, които са външната страна на този феномен. И все пак, войната е сблъсък на цивилизации, но и обмен на идеи и опит, тласък за развитие на държавността в различните й форми, напредък на технологиите, дори научни открития. Ако се абстрахираме от мрачната страна на войната, то можем да кажем, че тя е била неотменна част от развитието и дори прогреса на човечеството. Също толкова неотменна част от воденето на война е и разузнаването на противника. Още в древни времена се заражда военната теория и заедно с нея и теорията на военното разузнаване. В древен Китай военният теоретик Сун Цзи написва трактат за военното изкуство, в който 13-та глава се отнася за разузнаването. Военното разузнаване се развива заедно с развитие на средствата и способите за водене на военните действия. С възникване на държавата е възникнала армията като средство за защита с оръжие на интересите на държавата. Да завладява чужди територии или да отбранява своите територии от външна заплаха. Това са основните задачи пред армията. Като неразделна част на армията възниква и военното разузнаване. То е търпяло развитие с вековете, обогатявало се и от него са се създавали други видове разузнаване, но в основата си то остава като инструмент за защита на интересите на държавата и като неразделна част от армията. Още с зараждането си военното разузнаване има за цел разкриване, подготовката на противника за водене на война, създаването на групировките на въоръжените му сили и начините за водене на бойните действия. Какво представлява самото военно разузнаване? Разузнаването е неразделна част от ежедневието на войските и от тяхната бойна дейност. В уставите на Българската народна армия то се разглеждаше като вид бойно осигуряване, т.е. неразделна част от бойните действия на войската. Развитието на разузнаването се извършва в зависимост и от развитието на техническите средства. И то се води по следните способи: агентурно, войсково, радио и радиотехническо, въздушно, морско, специално и космическо. Според това кого обслужва, разузнаването се дели на стратегическо, оперативно-тактическо и войсково. Функциите и задачите на военното разузнаване в основата си не са се променили през годините. Да осигурява на политико-военното ръководство на страната информация за заплахите и рисковете за националната сигурност. Всъщност, началото на военното разузнаване в новата история на България е започнало още преди нейното освобождение. Преди освобождението, корените на военното разузнаване може да се търсят дейността на създадените от Георги Раковски първа и втора българска легия, в организираните в Букурещ комитети
в изградената от апостола на свободата Васил Левски мрежа от тайни революционни комитети на територията на страната в подготовката и провеждането на Априлското въстание и по време на Руско-турската война 1877-1878 година. Освобождението на България се дължи на два фактора – победите на руската армия над турската и активното участие на българите във войната. Всички знаят за опълченците на Шипка, но на малцина е известно, че по време на войната е изградено истинско военно българско разузнаване – Старопланинската разузнавателна служба под контрола на руския полковник Бобриков със седалище в Търново. Сред организаторите на тази служба са Григор Начович, високообразован представител на възроженската ни интелигенция, след освобождението министър в няколко кабинета, Никола Кабакчиев, създал ловешкия сектор на българската разузнавателна служба и много други. На практика всеки българин е бил потенциален разузнавач на руската армия. Един пример. В началото на войната източният отряд на руската армия търпи провал след провал в областта на разузнаването, понеже руските разузнавачи са лесно разпознаваеми. Това се променя, когато очи и уши им стават българите, които владеят великолепно турски и лесно се инфилтрират. По време на самата война руснаците се възхищават от Петко Рачов Славейков, който на преклонна възраст по 12 часа не слиза от коня, за да обикаля и да събира информация. Възстановяването на българската държава донася нуждата от изграждане на редица нови институции и поставя много нови задачи. Една от най-важните е защита на младата държава в неспокойната и взривоопасна обстановка на Балканите. Това налага бързо институционализиране на военното разузнаване, на целите и задачите, които ще решава. Не случайно изпълняващият длъжността военен министър в 1897 година, по това време все още полковник Никола Иванов, в един свой доклад до Министерския съвет пише, че отношенията между всички балкански държави ще продължават да се изострят и е необходимо българското правителство да полага изключително усилие, за да поддържа едни въоръжени сили с големи възможности или по-точно да бъдат адекватни на силите, които биха противопоставили срещу тях съседните държави. С указ на Фердинанд от 27.12.1891 година се създава първия орган, който да събира и обобщава разузнавателната информация. Това е учебното бюро, което се създава към канцеларията на Министерството на отбраната. От този момент до започването на Балканската война, българското главно командване, българското военно ръководство полага усилие да получи колкото е възможно повече сведения, информация, както за въоръжените сили на Турция, така и на съседните държави. Разузнаването решава такива задачи, каквито му бъдат възложени. Неговите задачи проистичат от задачите на войските. Ако задачите на войските са завоевателни, то изпълнява задачи в интерес на завоевателните задачи. Неговите задачи представляват част от задачите на армията по завоеване на чужди територии. Ако армията изпълнява отбранителни задачи, задачи на разузнаването проистичат от необходимостта да защити своята територия. Тоест няма самостоятелна дейност, самостоятелна разузнавателна дейност, която е отделена от бойната дейност на армията.
Всяко начало е трудно. Това се отнася и за военното разузнаване. Като основен източник на информация са дипломатически агентства, но тук възниква въпроса за качеството на информацията. Поради това, че не е с добро качество информацията, се прави предложение до министъра на отбраната, тогава в агентствата да се изпратят офицери, без да фигурират като военни. Това обаче не се приема от министъра на външните работи Начович, за да се предизвика подозрения. По-късно, през 1897 година, Високата порта разрешава да се открият първоначално 5, а в последствие още 2 агентства на територията на Европейска Турция. Те са в Солун, Скопие, Серес, Драма, Кавала, Родосто и Цариград. Любопитни са местата, за които е настоявала българската държава. Някои от тях не са средище на интензивна търговия, но на практика изборът им съвпада с основните оперативни направления, водещи от България за Турция и Македония. След сръбско-българската война възниква въпроса на двустранна основа да се разменят военни аташета между Сърбия и България, и първият военен аташе в Белград е командира на 5-та пеша бригада майор Димитриев. С този акт се поставя началото на изграждане на института на военните аташета, въпреки че България като васална държава все още няма такова право. В този момент все още не са били ясно регламентирани целите и задачите на военното разузнаване. Голяма е заслугата на бившият военен аташе в Цариград, майор Топалджиков, който по-късно става и дипломат. Той става помощник, дипломатически представител, но тъй като е бил голям специалист и е разбирал дълбоко от оперативната дейност, заради това и неговите сведения, обобщения, доклади и анализи са допринесли в значителна степен за получаване на достоверна разузнавателна информация. Той прави задълбочени изводи, които донася в специален доклад и те намират място в разкриване групировката на турската армия в навечерието на Балканската война. Защо е необходимо агентурното разузнаване? Стои военният аташе зад граница. Той е официално приет от другата държава. Турският военен аташе в България, на реципрочна основа българският военен аташе стои в Турция. Те официално са приети от съответните държави като представители на държавата, на другата държава, които са аташирани към техните военни органи. Военният аташе пътува, той вижда, той наблюдава, той може да фотографира, той води разузнаване, той е агентур, това принадлежи към агентурното разузнаване. На следващо място, главното командване получава информация от докладите на всички български офицери, изпратени да се учат в военните академии в Европа. Такива са полковник Дървингов, когато е завършил Туринската военна академия и се завръща в България, той е все още майор. Това е също така майор Йордан Венедиков. Това е Константин Жостов, който се връща пък от Виена. Дори Борис Дрангов, който се завръща от Петербург.
Никола Бакарджиев и други български офицери, изпратени да си учат по Европа, преди да се създаде Българската военна академия. И в своите доклади те описват всичко това, което са чули и което са прочели в пресата на съответната държава и на съответната столица. От друга страна, те докладват и за целият онзи опит, който пък техните преподаватели в военните академии имат като знание за турските въоръжени сили, за техните намерения и за евентуални проучвания, стратегически проучвания относно театъра на военните действия, дислокацията на турската армия, устройството на отбранителните съоръжения, изгражданите укрепления и всички проблеми, свързани с отбраната и намеренията на Турция, ако тя воюва. През 1903 година се прави следващата стъпка по изграждане на военното разузнаване, като в щаба на армията, в оперативното отделение се изгражда информационно бюро, което вече има функциите да събира и обработва информацията от различни източници. В 1903 година е приет нов закон за устройство на въоръжените сили на българското княжество, който е едно по-нататъчно продължение на закона от 1891 година. И в него още по-ясно е очертано мястото на разузнаването, както на стратегическо, така и на войсково равнище. По-нататъчното развитие на разузнаването се извършва с създаването на ръководен орган за разузнаването с указ номер 190 от 30.12.1907 година на княз Фердинанд, където информационното бюро се преобразува в разузнавателна секция. Разузнавателната секция е подчинена на оперативно отделение на щаба на армията. Указът влиза в сила на 2 януари 1908 година. Това показва, че ръководството на младата българска държава осъзнава вече значението на военното разузнаване и дори поставя на разузнавателната секция отговорни задачи със стратегическо значение. За началник на разузнавателната секция е назначен майор Тодор Марков. Българското военно разузнаване получава бойното си кръщане по време на подготовката на Балканската война. В навечерието на войните разузнавателната секция влиза в състава на оперативното отделение към щаба на армията. В тази зала са били обсъждани плановете за война, разработени в огромна степен благодарение на сведенията на младото българско военно разузнаване. В навечерието на войната разузнавателната секция се стреми да предостави пълна информация на операторите, на началника на генералния щаб или щаба на армията при разработването на двата прословути плана за война срещу Турция. Даже още в плана за война, т.е. за отбранителна война срещу Турция от 1908 година, а по-късно и 11 година, и непосредствения план за война срещу Турция през 12 година, са внесени всички получени до този момент данни подробно. Оттам идва и решението на военното командване главният стратегически удар да бъде нанесен в източна Тракия, в междуречието на Марица и Тунджа, а само с незначителни сили, 7-ма Рилска дивизия, да се настъпва в Македония или в междуречието на Вардар и Струма. И плана за война
се различава съществено от самото развитие на военните действия. За това, защото в плана се предвижда да се нанесе удар в Междуречието с основно направление към Лозенград, Бабаевски и противника да бъде притиснат към река Ергене и към река Марица, с което сили да бъдат разсечени и изолирани, разсечени на части и те последствие изолирани, за да могат да бъдат по-лесно унищожени или притиснати към тези две водни препятствия, главната турска групировка да бъде умаломощена и по този начин да се предизвика намесата на великите сили и да се установят военните действия, което, разбира се, в действителност не става, а българската армия след първите победи в Лозенградското срещно сражение, с блокирането на Одринската крепост, отбиване на удара на гарнизона на Одринската крепост, създават условия за бързо развитие на настъплението към Люлебургас, Бонархисар и оттам бързо към Чорлу и към Чаталджа. Тоест не се изпълнява стриктно първоначално приетият план, благодарение именно на добре обобщената и систематизирана информация за турската армия. През Балканската война своето бойно кръщане получават различни видове разузнаване – войсково, въздушно, артилерийско. Що се касае до войсковото разузнаване, т.е. войските непосредствено да изпращат свои разузнавателни органи, това е основно кавалерията, дори кавалерийската дивизия като цяло, също така се използва за разузнавателен орган, но в стратегически мащаб, която създава една завеса от разезди от днешния град Факия до река Тунджа, така че цяла една армия остава скрита за турското разузнаване. Т.е. имаме противодействие срещу турското разузнаване. И благодарение на това става възможно мобилизацията и развръщането на българските въоръжени сили да стане в едно кратко време от 9 денонощия. Друг съществен въпрос, свързан с разузнаването, непосредствено пред войските, това е изпращането на разузнавателни отряди и авангарди, които първо да противодействат на елементи на турското разузнаване, а също така и на техни охранителни органи. Да ги развръщат, да получават достатъчно сведения за тяхната сила и възможности и това да се предава на командването на армията, на дивизията. И още един начин за получаване на информация, това е артилерийското разузнаване, което непосредствено трябва да наблюдава обектите, които трябва да бъдат подложени на съответният артилерийски огън, за което се издига дори и балони, за да се наблюдава в по-голяма дълбочина. Да засичат точно обектите и да може артилерията да води точен огън. И още нещо, това е използването на самолета, както се казва. За разузнаване са го използвали още италианците, но българската армия, българските авиатори също така използват аеропланите, както за разузнаване на Одринската крепост, по-късно за разузнаване резервите на противника. Дори имаме случаи, когато въздушното аеропланното отделение на 4-та армия прекосява Мраморно море и отива на южното крайбрежие на Мраморно море. Известна е датата 16 октомври 1912 година, когато на практика в бойните действия участва не само аеропланното отделение, първо аеропланно отделение, не само летците Радул Милков и Продан Таракчиев, но и българския балон София 1.
Едновременно на един участък от фронта се води въздушно разузнаване от въздухоплавателно и от авиационно средство. Това е един от значимите приноси на българската военна авиация и на българското въздухоплаване в световната военна история. И не е случайен факта, че над 100 военни специалисти изучават точно този опит, как се води разузнаване от въздуха. Не, че това не е било отработвано по време на ученията във Франция, в Германия, преди започване на Първата световна война, но всъщност това са първите бойни действия, реални бойни действия на европейския континент, в които българската войска в реална обстановка използва въздушното разузнаване за осигуряване на войските при настъпателните действия в Източна Тракия. Огромен е опита, който натрупват българските летци по време на Балканската война. Всъщност това е най-големия капитал, който по-късно помага за развитие на българското въздушно разузнаване през Първата световна война. В периода 15-18 година всъщност най-много бойни полети са изпълнени точно с тая мисия да се събират данни за противника. Всъщност, първото усилие на българската държава в посока създаване на собствено въздушно разузнаване датира от 1902 година. Въздушното разузнаване в България датира от преди повече от век. Първото усилие на българската държава е в 1902 година, когато за първи път българската държава, тогава княжество България, отделя първите средства от военния бюджет, за да изпрати поручик Васил Златаров в Русия, за да учи за балонист. По-късно същия офицер става основател и на първото балонно отделение. Фактическото създаване на балонното отделение е от края на февруари 1906 година, а юридическото от 20 април същата година, когато с указ на княза се поставят фактическите основи на въздушното разузнаване с балонното отделение. Началото е трудно, като всяко начало. Купуват се балони, голяма част от балоните са несполучливи, основно френска конструкция. За да се стигне до 1912 година, когато през април, именно близо до мястото, на което се намираме в момента, в спортната зала на Военна академия, тогава манежа, е създаден първия български летателен апарат, балонът София-1. С този балон, балонното отделение участва и в Балканската война. По време на Междусъюзническата война 1913 година висш ръководен орган на разузнаването е разузнавателната секция, която е подчинена на оперативния отдел на щаба на действащата армия. След приключване на войната, когато България изживява първата си национална катастрофа, ние започваме да мислим за реорганизация на разузнаването. В същото време назрява Първата световна война, която, както знаете, започва 1914 година и България е ухажвана от редица страни, членови на двата съюза – Антантата и Тройния съюз. В тази връзка българското командване взема решение да реорганизира секцията и създава разузнавателен отдел към щаба на действащата армия. Много интересен е факта, че военният аташе в Турция изпраща един много детайлен анализ за състоянието на двата съюза, Антантата и Тройния съюз, в който препоръчва на военното и държавно ръководство да се присъедини към Антантата, а не към Тройния съюз, тъй като съгласно неговия анализ те притежават по-голям потенциал и биха спечелили бъдещата война. За съжаление, историята показва тъкмо обратното. Държавното ръководство се присъединява нашата страна към Тройния съюз и, както се знае, 1918 година България излиза от войната. Славните победи на българската войска, за които огромна заслуга има и военното разузнаване, не помагат на България да избегне националната катастрофа и да се озове в лагера на победените. В заключение, какво може да кажа? Че в Балканската война, а по-късно дори и в Междусъюзническата война, българското разузнаване
на стратегическо, на оперативно и на тактическо равнище изпълнява своите функции. През 1932 година разузнаването започва да се ориентира към немския модел. За тази цел цар Борис III изпраща в Германия полковник Драганов, който е много добре посрещнат от немското военно командване. Той завързва връзки с военните аташета, посещава немска военна академия и не след дълго, в резултат на натрупания опит, през 1939 година към щаба на войската се създава разузнавателен отдел, чиято структура е сходна на този на Абвера. Абвера, това е немското военно разузнаване. В този отдел влизат 4 секции. Първата секция, РО-1, е за външно разузнаване. Втората секция, РО-2, е за вътрешно разузнаване и точно това е секцията, където се извършва политическото разузнаване. Освен това, се създава и контрразузнавателна секция, наречена РО-3, както и секция РО-4 за контрол върху печата и пропагандата. По този начин е организирано българското разузнаване, когато стъпва в Втората световна война. Разузнавателната авиация се утвърждава като основен род авиация по време на Първата световна война. Тя доказва качества, които несъмнено залягат в плановете на военно строителство след Първата световна война, когато българската армия, според клаузите на Ньойския мирен договор, е била сведена до минимум и в средата на 30-те години, когато започва да се възражда българската войска, едно от първите усилия на 5-годишния план за нейното възстановяване е било именно създаването на адекватна на времето и изискванията разузнавателна авиация. Втората световна война дава тласък за развитието на такива видове разузнаване, като специалното, морското и радиоразузнаването. През 1943 година се сформира парашютната дружина, която е към състава на военно-въздушните на Негово величество войски. В първоначалния етап на войната срещу хитлеристка Германия парашютната дружина е използвана като щурмово подразделение. През втората част обаче, 2 парашютни взвода, които действат в състава на първа българска армия, командвана от генерал-майор Стойчев, действат като разузнавачи. Те успяват да извършат няколко много добри разузнавателни операции, като вземат пленници, които дават ценна информация за състоянието на немските позиции по време на Дравската епопея. Специалното разузнаване е оперативно-тактическо разузнаване, предназначено за приоритетно разузнаване на средствата за масово поразяване на противника. Като първообраз на специалното разузнаване се счита за първообраз и продължител на делото на парашютната дружина, само по отношение на изпълнение на парашютния скок. Тъй като парашютната дружина, която е създадена в 1943 година и просъществува до 1947 година, е подразделение на ПВО и ВВС и има основни задачи, и изпълнява основни задачи по извършване на тактически въздушни десанти. Спецназ се е ползвал и по време на Втората световна война. Значи, ще взема пример не от съветското разузнаване, макар че от съветското разузнаване мога да ви представя, да ви дам много богати примери, но ще ви дам пример от немското разузнаване. Вземете Ото Скорцение. Какъв е Скорцение? Това е същия спецназ. Някъде му казват командос, някъде, нали, има други различни наименования, но това е същия спецназ. Това е, изпращат се войскови формирования, които или действат силово, непосредствено парашютно-разузнавателна група, или парашютно-разузнавателен отряд, или била е те наречената парашютно-разузнавателна дружина, вие споменавате. Това е същия спецназ. Хвърляте цялата парашютно-разузнавателна дружина. Това е спецназ. Тоест, тя в различни разновидности спецназ е ползван на различни периоди. В нашата армия първото радиоразузнавателно поделение е сформирано през 1942 година в град София, квартал Павлово.
През месец февруари 1944 година се сформира рота, разположена във фабрика България на Горнобанския път, а една рота е разположена в почивната станция на студентите в курорта Дружба, с задача за водене на радиоразузнаване на военно-морските сили на Турция и Англия. След 6 септември 1944 година ротата е преместена от град Харманли при друга рота, а след 9 септември ротата заминава за София и оттам заминава за участие във войната на фронта. Българското въздушно разузнаване взима активно участие в хода на Втората световна война. След като завършват бойните действия по фронтовете на Балканите, разузнавателната авиация осигурява действия срещу терористични групи, срещу партизанското движение, осигурява акваторията на Бяло и на Черно море, говоря за превозите, провеждани в този период 42, 43, 44 година от италианци и от германци в акваторията на Бяло и на Черно море. А освен това водила оперативно въздушно разузнаване дълбоко в морската територия на Бяло и на Черно море. Тези действия спомагат екипажите всъщност да натрупат голям опит, който по-късно служи при осигуряване на оперативните действия в хода на настъплението на българските войски в края на 1944 година срещу германските дивизии, които се изтеглят от Гърция през Македония към Унгария. Всъщност от 9 септември 1944 година голяма част от разузнавателния потенциал на авиацията е прехвърлен в западната част на България и започва да осигурява отбраната на държавните граници, а след това и оперативните действия, които са свързани с настъпление. По време на Втората световна война морските войски разполагат с разузнавателна авиоескадрила от хидросамолети Акула и Арадо, базирани в района на Варненското езеро, а също така с брегова семафорно-наблюдателна служба. Разузнавателната авиоескадрила е използвана активно за водене на морско разузнаване и за борба с подводниците по българското черноморско крайбрежие. Още една световна война завършва. Загиналите и осакатените са милиони, и от страна на победители и на победени. България отново е сред победените, но вина за това отново не носи армията, нито военното разузнаване, които блестящо изпълняват възложените им задачи. По време на Първата и Втората световна война българското военно разузнаване има изключително големи заслуги за победите на българската армия. Ние сме превъзхождали противника именно в точното познаване на неговата структура, организация, дислокация, с какви сили ще настъпва, какви са му намеренията. И това ни е позволило да предприемем съответните противодействия. Така че аз дадох един пример с доиранската епопея. Разузнаването се е вършило много добре работата. Особено войсковото и артилерийското. Войната свършва, но историята не търпи паузи. Започва нова война, макар и не в окопите. Студената война започва през 1946 година с речта на Чърчил в Фултон. Това се смята за началото на Студената война. Студената война съвпада с сключването, по време приблизително, с сключването на мирния договор в Париж. В съответствие с мирния договор в Париж, се прекратява действието на споразумението по примирие. Съветските войски трябва да се изтеглят от България. Българската армия се съкращава, числеността на българската армия се съкращава. Едновременно с това, в съответствие с възникналата вече студена война,
Съединените щати обявяват доктрината Труман, с която се дават огромни средства за времето си за въоръжение на турската и на гръцката армия. Споразумението между Сталин и Чърчил за това, че няма да се месят във вътрешния живот и че даже Великобритания се отнася с разбиране към съветските интереси за излизане на топли морета, това споразумение е забравено. За него никой не мисли. Тоест, и без това турската и гръцка армия са били по-силни от българската. В съответствие с доктрината Труман се предвижда въоръжените сили са пределните на България, съседните на България държави да нараснат много. Положението се усложнява още повече с влошаване на отношенията с Югославия. Получава се обстановка, при която България не застрашава никого. Тя даже и да иска не може да застрашава. Българската армия по своята численост на военно време е по-малка, отколкото мировременната численост на турските и гръцки въоръжени сили, а да не говорим вече, когато се намесва и Югославия. Всичко това определя необходимостта на България да обърне особено внимание върху своята защита срещу военно нападение. Светът постепенно навлиза в периода на студената война и засилваща се конфронтация между великите сили. Всичко това оказва негативно влияние върху обстановката на Балканите, а по този начин се повишава и ролята на военното разузнаване. През 1947 година от състава на военното разузнаване се извежда структурите, изпълняващи контрразузнавателни функции, които преминават в системата на Министерството на вътрешните работи. Разузнавателният отдел на щаба на отбраната се реорганизира в разузнавателен отдел на Генералния щаб, задачи на които са водени само на външно разузнаване. Дейността се съсредоточава върху добиване на информация за нуждите на отбраната на страната. Още 1946 година от състава на разузнавателния отдел, той се казва тогава разузнавателен отдел на щаба на войската, от разузнавателния отдел на щаба на войската се ликвидират РЕО-2 и РЕО-3, разузнавателният отдел щаба на войската се реорганизира и се превръща в разузнавателен отдел на генералния щаб, в който РЕО-2 и РЕО-3 изобщо не фигурират. Вместо РЕО-2 и РЕО-3 най-напред се създава отдел специален, който е директно подчинен на министъра на отбраната. Той отдел специален се занимава с прочистване на армията от фашистски елементи. Под личното ръководство на Георги Дамянов. 1949 година отдел специален също е ликвидиран и вместо него е създадено военното контрразузнаване като структура вече на Министерство на вътрешни работи, като елемент на системата на държавна сигурност, която е пък подсистема в системата на Министерство на вътрешни работи. Това е истината по изграждане на структурите в армията. През 1948 година началник на отдела става генерал Здравко Георгиев. Той работи за организационното укрепване, създаване на нормативната база, материалното и техническото осигуряване на отдела и като цяло на цялата разузнавателна дейност. Изгражда се система за професионална подготовка, организират се езикови курсове, а във Военна академия Раковски е създаден курс за подготовка на офицери от оперативното тактическо разузнаване. След 1950 година започва изграждането на войсковото разузнаване на българската армия по подобие на съветската армия. Мотострелковите дивизии се формират разузнавателни батальони, танковите бригади разузнавателни роди и в мотострелковите полкове разузнавателни зводове.
Тези структури просъществуват само 3 години и разузнавателният батальон на мотострелковата дивизия се реорганизира като отделна разузнавателна рота. През 1964 година тези структури се възстановяват. Разузнавателен батальон в мотострелковата дивизия, разузнавателна рота в танковата бригада и разузнавателен взвод в мотострелковия полк. Задачите на войсковото разузнаване през този период са провеждане на мирновременна подготовка, по усвояване способите за разузнаване, наблюдение, засади, поиск, налет. Голямо внимание се отделя на изучаването на театъра на военните действия в полосите за отговорност на съединенията и частите. Разузнавателните подразделения провеждат тактико-специални учения и лагери в близост до държавната граница. Изучават характера на местността, евентуалните направления за действие на противника, режима на охрана на държавната граница. Набелязват се вероятните направления за изнасяне и действие в противниково разположение. Усвояват разузнавателните признаци на въоръжените сили на съседните страни за подготовка за нападение срещу нашата страна. 50-те и 60-те години на 20 век са белязани от чести структурни трансформации съобразно задачите на морското разузнаване. През 1959 година в състава на щаба на Военноморския флот е сформиран разузнавателен отдел и служби за радиоразузнаване и за радиолокационно разузнаване. По-късно тези служби са трансформирани в отряди, а през 1961 година са обединени в един отряд за радио и радиотехническо разузнаване. Трансформирането на българската авиация през 50-те години не намалява значението на разузнавателната авиация. Тя задържа своето ниво на отделен полк, който води подобна подготовка. Аз вече споменах отначало с двумоторните П-2. След като започват да се снемат витловите самолети от въоръжение, се поставя въпроса за подмяна с нова реактивна материална част. Появяват се две основни опции. Едната е свързана с тактическото въздушно разузнаване и тогава на самолетите МиГ-15 започва да се гледа като на удобен самолет не само за прехват и водене на въздушен бой, а също и за водене на разузнаване в дълбочина до 60 км. Разбира се, пред войските е стоял и въпросът за по-голяма дълбочина на разузнаването и тогава всъщност избора е направен за Ил-28, първия двумоторен реактивен самолет, който постъпва на въоръжение, всъщност първия самолет, който постъпва на въоръжение през 1955 година. Създаването на НАТО и Варшавския договор поставя пред българското военно разузнаване нови предизвикателства. То укрепва организационно, по-активно използва традиционните способи и методи на работа. На 11 януари 1950 година започва реорганизацията на разузнавателния отдел на Генералния щаб в разузнавателно управление на Генералния щаб на Българската народна армия. Началник на управлението тогава става генерал Здравко Георгиев. В състава на разузнавателно управление на Генералния щаб на Българската армия влизат отделите стратегическо агентурно разузнаване, оперативно агентурно разузнаване, информация, оперативна техника и обслужващи. На пряко подчинение на разузнавателно управление на Генералния щаб са батальоните за радиоразузнаване и парашютно-разузнавателния батальон. През 1951 година на базата на учебния батальон в Плевен се формира отделен батальон Радрон, РГК, поделение 80-990 в град Ихтиман с командир майор Николай Гендов. През 1952 година започва формирането и на радиопелегаторни групи в районите на село Божурище, Видбол, град Сандански, Хармали и град Балчик.
Силите за специално разузнаване са създадени с основно назначение за разузнаване на ракетно-ядрените средства на Гърция и Турция и може да се счита, че започват да водят началото си от 1951 година, когато е създаден първия парашютно-разузнавателен батальон, дислоциран в град Плевен. Той се състоял от 2 разузнавателни роти и една свързочна рота, които са формирали парашютно-разузнавателни групи и диверсионно-разузнавателни отряди за действие в тила на противника. Същите са използвали основни способи за разузнаване войсковите – наблюдение, подслушване, засада, поиск и налет. Просъществували са само 3 години, като първо поделение, създадено за специално разузнаване, се счита създаването на парашютно-разузнавателната база в Крушуна, така наречена 86-та парашютно-разузнавателна база през 1957 година. Нейният състав се е състоял от един разузнавателен взвод, един свързочен взвод и един сапьорен взвод. В състав от 66 човека те са положили основите на бъдещите сили за специално разузнаване в българската армия. На 16 април 1951 година поради тежко заболяване генерал Георгиев е изведен от Ругеще, като за началник на отдела е назначен полковник Гатев, който през 1952 година е освободен и на негово място е назначен полковник Кръстев. През това време военните приготовления на Гърция и Турция се осъществяват с висок темп, влошават се отношенията с Югославия. Това е период на активна агентурна дейност, прехвърляне на агенти през зелена граница. Сключеният 1953 година съюз между Гърция, Турция и Югославия поставя още по-високи изисквания пред разузнаването предвид все по-влошеното положение, в което се намира България. Истината е, че общото съотношение на силите на стратегическото направление, като се отчитат и силите на Съветския съюз, в сухопътни сили Съветския съюз и България, по-късно Варшавския договор, имат превъзходство. Но докато дойдат военните силите на Одеския окръг, докато дойдат до нашата граница, са необходими 10-12 денонощия. За тия 10-12 денонощия числеността на българската армия е неколкократно по-малка, отколкото е числеността на турските и гръцки въоръжени сили. А турските и гръцки въоръжени сили в съответствие с доктрината Труман почват да се изнасят към нашата граница. Той налага като основна задача не военното разузнаване да се занимава с някакви вътрешни задачи. Изключва с всякакви вътрешни задачи. Нещо повече, даже на МВР му поставят задача да помага на военното разузнаване. Как са развивали видовите разузнаване? Най-напред българското военно разузнаване се развива както фронтово разузнаване. Поставят му задача на дълбочина 80 км, работят главно като пращат хора в тила на противника през тъй наречената зелена граница. Зелена граница означава да пълзиш през границата и да минеш през минните полета и от едната страна и на границата от една страна наши минни полета, от друга страна минни полета на противника. Това е зелена граница. Да минеш. Най-напред са работили по този начин. По-късно се развиват дипломатически отношения на България с другите държави. България почва да праща хора под прикритие в различните посолства, в различните дипломатически представителства. Те се развиват, по-нататък се развиват търговско-икономическите отношения. България почва да използва и търговско-икономическите отношения за
за добиване на информация. Не само военна, разбира се, но и военна. Много по-късно, още по-късно, се развиват вече нашите технически средства за разузнаване. Развива се в чуждите армии постъпват радиоелектронни средства за управление. Радиоелектронните средства за насочване на ракетите най-напред постъпват Херкулес в Турция. С постъпване на радиоелектронните средства за насочване на ракетите възниква необходимостта в България да бъде създадена система, която да следи радиоелектронните средства на противната държава. Над България летят самолети. Тия самолети ползват радиоелектронна апаратура. Възниква необходимостта в България да бъдат доставени средства, които да могат да следят радиоелектронните средства на авиацията, която лети над България. Създава се те наречената радиолокационна система на България. Добрият случай, в кавички може би, е помогнал потенциал на разузнавателната авиация в началото на 60-те години да се доразвие, като това е ставало за сметка основно на снетите от въоръжение в съветската армия Ил-28. Тогава е периода на ракетната ера на Хрущов и над 5000 самолета Ил-28 са снети от въоръжение и са били приготвени за нарязване. Така че българското правителство и българските военни лидери са се възползвали от добрия случай да се здобият с една ескадрила Ил-28, голяма част от които са били специализирани разузнавателни самолети. Това е било изключително добър самолет за водене на тактическо оперативно въздушно разузнаване, който служи в 26-ти разузнавателен авиационен полк до средата на 70-те години. Непрекъснато нарасва се извършва развитието на видовите разузнаване. Няма нито един решаващ вид разузнаване в България. Бихме могли да говорим за различните видове разузнаване, какви етапи са минало развитието на различни видове разузнаване. С преместването в Мусачево започва така наречената ера на Мусачевското поделение, където учебно-парашютно-разузнавателната база става учебно-парашютно-разузнавателна база РДК и започва да работи по специална програма, спусната от разузнавателно управление на Генералния щаб. От 1964 година до 1975 година българската армия разполага с две бази, които усвояват тънкостите по воденето на специалното разузнаване в тила на противника. През този период може да се счита, че това е апогея на специалното разузнаване, тъй като се изпълняват най-различни мероприятия, като тогава се провежда започва за провеждането на парашутния многобой през този период. През този период се усъвършенстват подготовките, особено внимание се обръща на тактико-специалната подготовка. През този период вече се въвеждат и новостите в специалното разузнаване, а това е именно място за лична среща, тайник, лична среща и така нататък. Също така се споменава вече и за нови способи за прехвърляне на органите в тела на противника, именно преминаването през зелена граница, през синя граница. И с това се обогатява теорията и практиката по воденето на специалното разузнаване. С развитието на студената война се стига до едно време, едно положение, когато и едната страна има ядрено оръжие, и другата страна има ядрено оръжие. И едната страна не иска да прекрачи ядерния праг, т.е. не иска да засегне интереса на другата държава в тази степен, че да принуди тя да използва ядрено оръжие. Защото това би означало края на съществуването и на двете държави. Тоест, двете страни могат да се взаимно унищожат. При това положение
се създава обстановка, когато можеш да пратиш силно подразделение в тила на противника, което направо не само да разгроми чуждия щаб, но да нанесе непоправими поражения на противната държава. Основните задачи, които изпълнява през този период специалното разузнаване, са разузнаване на ракетно-ядрените средства, на носителите на ракетно-ядрените средства. На второ място това са войсковите групировки в оперативния тил. По-нататък са аеродромите и авиацията базирана на тях, военноморските бази, пристанищата и военноморските съдове, обекти от театъра на военни действия, както и прехвърлянето на войски от други театри на военни действия на Балканското стратегическо направление. Основната подготовка с създаването и на втората 68-та парашютно-разузнавателна база в Пловдив беше 86-та парашютно-разузнавателна база Мусачево се водеше по гръцко направление, а 68-та остана за турското оперативно направление. Вземете какво ставаше в Афганистан. В Афганистан съветската армия решаваше задачи главно не с други средства, а чрез авиацията и с спецназ. Вземете Виетнам. Същата история беше. Вземете какво става сега в Афганистан. В Афганистан американските войски, не ги знам какви са тия формирования, които сега пращат, но тия, които пращаха по-рано, това бяха главно части спецназ в Афганистан. Това е много интересен вид разузнаване и той очевидно ще търпи развитие. През 1975 година базата в Мусачево е пребазирана в Пловдив и от двете бази се създава 68-ми парашютно-разузнавателен полк в състав от 3 батальона и учебен център и свързочен батальон. Парашютно-разузнавателните групи, които ние създавахме, имаха главно предназначение да допълнят другите видове разузнаване. Въздушното разузнаване ни донесло, или даже агентурното разузнаване ни донесло, че ракетен дивизион на противника е заел определен район. Но ракетен дивизион ли е това наистина? Или това са макети, които не лъжат? Би могъл да каже само човек, на когото вярваме. Агент там нямаме. В такъв случай ние пращаме парашютно-разузнавателна група. Парашютно-разузнавателната група, това са български граждани, които като ги хвърлиш там, казват, да, това е наистина ракетни установки. В такъв случай има смисъл ние да ги поразяваме. Но това е също част от спецназ. Подразделение на спецназ. Но формированията спецназ в този вид, в който те вече добиха в Афганистан, в хода на студената война, тия формирования спецназ могат не само да доложат дали е там ракетен дивизион, а да го унищожат. 68-ми парашютно-разузнавателен полк има възможност да формира във военно време около 120 разузнавателни групи специално назначение и 3 отряда със специално назначение. Освен това, към него има запасен учебен център, който се започване на военните действия за около 5, 10 и 15 дни подготовка, преподготвя още 105 органи. С това общия състав на органите в Българската народна армия, имайки предвид и армейските, които са по 24 на брой, наброяваха някъде към 250-300 органа за действие на Балканското стратегическо направление. През 1993 година полка е вече ликвидиран и на негово място е създадена 68-ма бригада специални сили, чието задачи са вече по-различни от това, което доложих до сега. Заслуга на органите на специално разузнаване е, че първи в историята на парашутизма в България 7 души от базата Мусачево, 86-та парашютно-разузнавателна база, през 1965 година изпълниха нощен парашутен скок на вода.
нощен парашутен скок на вода, 7 души. Конкретните задачи на военното разузнаване са се променяли, но в основата си са оставали едни и същи, винаги в защита на националните интереси. През 50-те и 60-те години изключително сложна и рискована е била работата на офицерите от оперативно-агентурното разузнаване. Десетки са безименните герои, загинали за България през този период. През 1958 година е създаден отдел нелегално разузнаване, който пряко е подчинен на началникът на управлението. През 1962 година полковник Кръстев е изпратен на обучение в Генерал-щабна академия в Съветския съюз и на негово място е назначен генерал Стоянов. Това е периода, в който е съкратен и отдела за нелегално разузнаване. Но нелегалното разузнаване това е да се направи от българския гражданин чужденец. Говоря доста примитивно, но това е много скъпо струващ, сложен път и по-моему това е било увлечение тогава. Но казвам го не за да критикувам предшествениците си, а защото това е един етап, който е минало нашето разузнаване. Той го минало и съветското разузнаване. По-късно стига до извода, че няма защо да пращаш нелегал, който да каже какво прави, какво има в Турция, при положение, че можеш да пратиш турист. Да можеш да го пратиш като турист. Че няма нужда, развиват се туристическите връзки. Не се ликвидира, се съкращава нелегалното разузнаване. Развиват се други виждания за това какво трябва да бъде нелегалното разузнаване. Нелегалните форми се ползват и до самия край на студената война. Но придобива съвършено друг характер. За краткосрочна командировка в чужбина под формата на чужд гражданин или вербовка на чужденец, който отива в трета страна, за да решава задачи са под чуждо име в интерес на българското военно разузнаване. Тоест, непрекъснато се извършва, се осъществява развитие и на видовите разузнаване, и на разузнаването като цяло, като система. През 1963 година се извършват сериозни реорганизации в българската армия. Създадено е главно управление подготовка на войските, което включва и разузнавателно управление на Генералния щаб, като оперативно-тактическото и оперативно-агентурното разузнаване се извършват от разузнавателно управление на Генералния щаб и се подчиняват на това управление. През 1965 година главно управление подготовка на войските се разформирова. През 1965 година генерал Стоянов заболява и през 1967 е освободен, като на негово място е назначен генерал Зикалов. Водеше ли военното разузнаване агентурна дейност? Осъществяваше ли агентурна дейност? Да, осъществяваше агентурна дейност, особено в мирно време. В мирно време агентурното разузнаване изпълнява извънредно важна задача. То е тъс структура, тъс част от въоръжените сили, която непосредствено поддържа контакт с противника. Агентурното разузнаване и радиоелектронното разузнаване са двата органа, които непосредствено поддържат контакт с противника в мирно време. Има ли пострадали български граждани от работа на военното разузнаване през периода на студената война? Ако имаше такива пострадали, до сега комисията щеше да спомене. Нито един такъв случай няма. Подобни случаи няма, защото никой не е възлагал задачи на военното разузнаване да работи по български граждани. През 70-те години чувствително се разширява дейността на разузнаването. В разузнавателно управление на Генералния щаб се създава отдел специално разузнаване,
полк за радио и радиотехническо разузнаване, който се реорганизира в бригада. Причината за това са, че Гърция и Турция в този период притежават ядрено оръжие и усилено се готвят за война. Разузнавателният цикъл се управлява от разузнавателните структури в Генералния щаб, щабовете на видовите въоръжени сили, обединенията, съединенията и частите. Същите непрекъснато поддържат и актуализират необходимата база данни, анализират, докладват, свеждат и разпространяват разузнавателната информация до командирите, щабовете и войските. С нарастването на структурите и възможностите на разузнаването нарастват и задачите им. Започва успешно да функционира радио и радиотехническото разузнаване. Органите на същото ежегодно се извеждат на временни позиции в приграничната полоса за разузнаване на провежданите учения. Войсковото разузнаване организира наблюдение на държавната граница. Събраната информация се обработва, анализира и докладва на командирите и щабовете, с което се добиват ценни данни за силата, състава и вероятните направления за използване на войските на съседните страни, както и на съюзническите войски. Значи от средата на 70-те години започват да постъпват нови самолети МиГ-21Р, които постепенно заменят Ил-28, снемани от въоръжение след изтичането на техния ресурс. След това в началото на 80-те години започват да постъпват и оперативните, а по смисъла и на своите способности стратегически разузнавателни самолети МиГ-25, които за съжаление ние нямаме вече тук, дори в музеите. Това са самолети с изключителни възможности, срещу които е нямало противодействие. Всъщност те са могли да ходят и да разузнават където искат и каквото поискат. През 1970 година Морският специален разузнавателен отряд е сформиран отново. С течение на времето той придобива богата бойна подготовка и получава богат практически опит. Морският специален разузнавателен отряд има важно значение за съвременната роля на специалните сили. Участие в мисии и мироопазващи операции, обезвреждане на терористи, завзели плавателни съдове в акваторията на операционната зона на флота, участие в спасително-издирвателни операции и други. Световният опит, както и опита на българските военно-морски сили, показват, че нито една бойна задача на море не може да бъде успешно решена без надежно разузнавателно осигуряване. През 1973 година на базата на отделния полк ОСНАС, отряда от Банкие, отряда от Пловдив и учебният център от София се формира 81-ва отделна бригада ОСНАС РГК с командир полковник Петър Ангелов Пешев. Бойното знаме на бригадата ОСНАС РГК се връчва през 1978 година. На базата на бригадата се създават две военновременни формирования, 73-та отделна бригада ОСНАС и 81-ви отделен полк ОСНАС, а от 82 година и 41-ви отделен учебен център. В средата на 80-те години постъпват на въоръжение и самолетите Су-22 М4. Всъщност самолетът, до който съм в момента, самолет с изключителни способности и като авиационна техника, и като оборудване. Всъщност това е самолета с най-големия радиус, най-мощното оръжие на българската държава по това време. Така комплектован разузнавателният авиополк е могъл да осигурява целият спектър от разузнавателни мисии и задачи, които всъщност да подпомагат отбранителната операция на българската войска по схващането от това време. Въздушното разузнаване остава приоритети през 90-те години, защото за всички военни експерти е ясно, че без априорна разузнавателна информация, добита от въздуха, е невъзможно
правилното планиране и осигуряването на войските в хода на бойните действия. Разузнавателна информация от високо събира още един вид разузнаване, естествено възникнало с овладяването на космоса от човека. Космическото разузнаване е съставна част на стратегическото разузнаване и се осъществява чрез специализирани системи, известни като спътникови разузнавателни системи. Широкото навлизане на тези разузнавателни системи не само във военното дело, а и в редица сфери на обществения живот през последните 50 години се дължи на няколко обстоятелства. На първо място, поради огромния пространствен обхват на разузнаваната територия, респективно акватория от разузнавателните спътници. На второ място, от огромния обем информация, получавана с помощта не само на спътниците, а като цяло на спътниковите разузнавателни системи. На следващо място, на възможността информацията да протича в реален мащаб на времето или в мащаб на времето близък до реалния, особено през последните 15-20 години. Спътниковите разузнавателни системи, според функционалното си предназначение, се подразделят най-общо на 3 групи. Първата група се нарича спътникова система за наблюдение. Втората група, това са спътниковите системи за радиоелектронно разузнаване, и третата група са спътниковите системи за ранно откриване старта на ракети. Изображенията, получени от комерциалните спътници, са с разделителна способност от 4-5 метра до 70-80 см. След съответната обработка, те позволяват откриване и общо разпознаване на различни тактически обекти – транспортни, бронетанкови, ракетни и артилерийски средства. Точното разпознаване на подобни и други обекти изисква използване на високоточни разузнавателни спътници за наблюдение с разделителна способност на изображението 15-30 см. Електронното разузнаване може да отговори на въпроса, че лети, да кажем, втора въздушно-десантна дивизия идва към България. Но какви са задачи на въздушно-десантна дивизия, то не може да отговори. Тоест, какъв е замисъла на противника, може да отговори само агент, който знае какви са задачи, които са получили войските, или какви са задачи, каква е идеята на този, който поставя задачи на войските. Не е достатъчно да знаем къде са войските на противника. Не е достатъчно да знаем, че те се движат. Необходимо е да се знае и какво те възнамеряват да правят. По тази причина агентурно разузнаване е незаменимо за решаване на някои видове задачи. Но далече то не е универсално средство, докато за политическото разузнаване то е, може би, най-главното, и то за военното разузнаване е един от многобройните видове разузнаване. Следва да се отбележи, че получаваната информация от спътниковите разузнавателни системи за определени обекти не е единствената. Тя се съчетава с информация от други разузнавателни източници, при което по определена методология се създава основата за стратегически оценки и решения от държавното и военно ръководство на съответната страна. Роботизираните системи са модерния път към добиването на информация от въздуха. Те са и въздухоплавателни, и такива, които базират подемната сила на принципа на носещия винт, авиационни средства. Разнообразието е много голямо и това бъдеще е начертано от доктрините на модерните армии до 2035 година, като се казва, че 95% от разузнавателната информация ще остане за сметка точно на тези роботизирани системи. Ако няма взаимно допълване
на сведенията на различните видове разузнаване, ако няма взаимодействие и ако няма анализ на информацията, получена по различни източници, не може да се направи правилен краен извод. Тоест, ефективността на разузнаването се определя не от един единствен важен източник. Реформите след 10 ноември 1989 година протичат бурно и в областта на разузнаването. През 2000 година Главна дирекция военна информация се трансформира в служба военна информация с функции добиване, анализ, съхраняване и предоставяне на държавното ръководство на военно-политическа и военно-икономическа информация. През този период правителството утвърждава и правилник за дейността на службата. От 2002 година началник на службата е генерал Студенков. Често ми задават въпроса, кой е основният вид разузнаване? Всички са основни. Всички са основни. Натрупаната от стратегическо разузнаване информация в мирно време е базата, на основа на която стъпват всички други видове разузнаване, за да могат да изпълняват своите задачи на военно време. Професията на военния разузнавач, естествено, сравнено с другите професии и специалности, има своите особености. Особеностите се заключават в това, че с обучението още във военното училище офицера разузнавач се обучава на тези специфични неща, които по-малко са залегнали в другите специалности. Умението още в началото за наблюдателност, за аналитичност. От мен летец разузнавач не може да стане. Летец разузнавач би могъл да стане и да служи и в информационно-аналитичния орган, като способства за съпоставяне на информацията, получена от въздушното разузнаване, с информацията, получена от други източници, за да се направи верния краен извод. Вие ми задавате въпрос, кой може да служи в военното разузнаване? Всякакви хора в разузнавателно управление на Генералния щаб служаха и общовойскови офицери, и летци, и свързочници, и радиолокатористи, слушаха и сапьори, и химици, т.е. хора с различни знания. Кое е главното, което трябва да има? Главното е, че човека трябва да бъде честен, да бъде достатъчно аналитичен и достатъчно достоверен. По въпроса за набирането на кадри за нуждите на радио и радиотехническото разузнаване, Министерството на народната отбрана, по-конкретно началника на Генералния щаб, полагаха големи грижи за набиране на хора с по-висока професионална подготовка още от училищната скамейка. Основно се набираха хора, които знаеха и имаха подготовка по гръцки език, турски език и по английски език. Това беха хора, които, дето се казва, познаваха и бързо навлизаха в работата за изпълнение на задачите. Войсковият разузнавач не се изгражда за кратко време, той през цялото време се изгражда, докато добие тия качества и да може да бъде и резултата от неговите действия, данните, които дава той на командването на щабовете, да се окажат верни и да се проведе успешна операция и да се победи противник. Фактите са категорични. Българското военно разузнаване в 100-годишната си история, независимо от политическото управление, е изпълнявало своя дълг към родината. Никой не може да каже колко зоргевци сме имали,
тъй като нямаше война. Зорге го оцени човечество като Зорге, защото се оказа, че човек, който е казал кога ще почне войната и че Япония няма да вземе участие в войната, в нападението, във Втората световна война. Те го разбраха само благодарение на това, че имаше война и той, което той е казал, се потвърди. Но колко зоргевци е имало и съветското раззнание, това също никой не го знае. В българското раззнание колко сме имали зоргевци, също никой не може да каже. Аз твърдя, бях началник на военното раззнание, твърдя, че нас не можеха да ни изненадат и да почнат внезапни действия с въоръжени сили на Турция и на Гърция. Биха могли да нанесат внезапен удар с авиацията, но те не биха могли да скрият, че почват въоръжени широкомащабни военни действия. Ролята на разузнаването, независимо от развитието на обществото, от развитието на армията, то е винаги било на първо място. Защото в сегашно време информацията е над всичко. Информацията, чрез нея се вземат необходимите решения. Независимо от политическото управление, военните разузнавачи бдят, насочили поглед извън границите на родината, готови да се пожертват не заради даден политически режим или управляващ, а за България, за всички нас. Много от тези герои са безименни и до днес и ще останат такива. Но те и никога не са се стремели към лаври. Искат само истината да излезе наяве, да не се подменя и крие. Бих казал, че главното за един разузнавач е да бъде патриот. Да не казва никога тъй верно, когато трябва да каже съвсем не. Да има чувство за доблест и за достоинство, да отстоява вижданията си и разбиранията си, като изхожда от интереси на България. Главното качество на разузнавача, повтарям, е патриотизма, верността към родината и, разбира се, почтенността към самото разузнаване. Адекватните действия на войсковото разузнаване в взаимодействие с другите видове разузнаване не допуска изненадващи действия на въоръжените сили на съседните страни на наша територия и с най-голям заслуга за запазването на мира в региона. Поклон, дълбок поклон пред всички офицери, сержанти, войници, които денонощно бяха на своя пост по водене на разузнаването за недопускане на внезапно нападение на територията на нашата страна. Поклон пред загиналите в мирно време офицери, сержанти и войници при изпълнението на техния служебен дълг. Живота изкувам си те.